Здравейте, днес ще ви представим един изключителен модел. Jaguar I-Pace. Първият напълно електрически автомобил на известната британска марка. Този продукт беше избран за световен автомобил на 2019 година, за автомобил на годината в Европа през 2019 година, стана кола на годината в Германия, кола на годината в Великобритания, кола на годината в Норвегия. Общо бяха спечелени над 70 награди от този наистина изключителен продукт. Можем да търсим отговори на въпроса защо в крайна сметка тази кола получи толкова високи оценки в няколко различни посоки. На първо място това, разбира се, са технологиите, но в не по-малка степен колата бе толкова харесана от специализираната преса и заради нейния дизайн, защото в крайна сметка този автомобил има вид на един модерен кросовър, но с силуета на купе. Коефициент на челно съпротивление е 0,29. Коефициент на челно съпротивление, който в немалка степен е свързан с изключително важни технологични решения, като например възможността батериите да се охлаждат при определено повишаване на температурата в тях с преминаването на въздух в долната част на корпуса на автомобила или с затварянето на дръжките към вратите тогава, когато колата е в движение. Всички тези решения в крайна сметка са свързани с общото технологично ниво, което притежава Jaguar I-Pace. Дизайнът притежава характерни за Jaguar черти, като например формата на решетката или леката извивка в силуета на автомобила с слизането в задната част на купе формата, плюс добавянето на някои много специфични елементи, като спойлери, като допълнителни отвори за подвеждане на въздух, за да се получи наистина тази изключителна ефективност, на която колата се радва. Динамиката на I-Pace е наистина забележителна. Автомобилът ускорява от 0 до 100 км в час за 4,8 секунди. Това се дължи на изключителната мощност, която осигуряват двата двигателя. Два двигателя, това е електродвигателя по 200 конски сили, свързани с предната и с задната ос. Общо 400 конски сили, 696 ньютон-метра въртящ момент, които се разпределят от изключително прецизна електроника. Колата разполага с векторно разпределение на въртящия момент, което подпомага управлението и чрез работата на електрониката, въздействие върху двата двигателя и също така въздействие върху спирачките, за да се подобрява контрола при влизането, при излизането от завоите. Това е част от адаптивната динамика, с която е оборудван Jaguar I-Pace. Набор от системи, които подпомагат управлението на автомобила, които променят неговите реакции, твърдостта на окачването, височината на окачването в зависимост от конкретните условия на движение на автомобила, като в всяка секунда 500 пъти се взимат данни от различните сензори, които следят поведението на колата на пътя. Автомобилът разполага с активно въздушно окачване, което при скорост от над 105 км в час снижава колата с 10 мм надолу, за да се подобри аеродинамиката и от една страна и също така контрола да стане по-добър. Със сигурност най-важните параметри на автомобил като този са свързани с начина, по който се зарежда неговата батерия и естествено пробега, който бихме могли да постигнем. Батериите на Jaguar I-Pace са 90 кВт-часа, биха могли да бъдат заредени от зарядна станция с 100 кВт в рамките на 40 минути, 80% от капацитета би могъл да бъде запълнен, но тъй като все пак не изобилства особено нашата страна с зарядни станции, е важно, че колата би могла да бъде заредена и от стандартната мрежа, при положение обаче, че в рамките на 5 кВт примерно се зарежда ток, който
би могъл да е достатъчен за изминаването на около 35-40 км, зависи от начина по който колата се кара. При пълното зареждане на батерията автомобила би могъл да измине до 470 км, разбира се, зависи от начина по който се управлява. Салона на автомобила е изключително тихо и това е свързано не само с работата на електродвигателите и изолирането на шума от общото движение на автомобила, но и е в пряка зависимост от факта, че предното стъкло е допълнително акустично ламинирано, за да може наистина да се чувства пълен комфорт при движението в този автомобил. Допълнителен комфорт създава системата, която ни позволява със своя смартфон, благодарение на свързаността, която има Jaguar I-Pace, да подгреем или да охладим купето в момента, в който ние се качим в него, микроклимата да бъде изключително приятен за нашето предстоящо пътуване от една страна. В същото време колата разполага с специални филтри, които пречистват въздуха, който стига до нас, премахват от него неприятни миризми, както и бактерии. Оригинална възможност в връзка с свързаността на автомобила е тази, че бихме могли да въведем в него пряко своите данни през мобилния си телефон и тогава, когато само се приближаваме до автомобила с телефона в джоба, колата да бъде отворена, а седалката да бъде настроена според нашето желание, защото някой друг би могъл да кара тази кола. Също така в самата мултимедия може да бъде поставена музиката, която ние предпочитаме и която да зазвучи веднага след като отворим вратата. I-Pace е изключително добре оборудван. Както може и да се очаква, автомобилът разполага с абсолютно всички нови технологии, върху които човек би могъл да има и пълен контрол. Този контрол е съсредоточен в два панела. Горният панел е с диагонал 10 инча и чрез него могат да се управляват навигацията, мултимедията, да се следят данните за движението на автомобила. Но много по-важни сякаш са подпрограмите, които са свързани с това, че водача би могъл да избере различен начин, по който се регенерира енергията при спиране, защото така би могъл да увеличи своя пробег на движение. Долният панел е с диагонал 5 инча и чрез него се контролира основно климатика в автомобила, работата на седалките, обдухването или подгряването им. Интересно е, че колата съвсем не е голяма, но реално разполага при високите нива на оборудване с 4 климатични зони, т.е. задните кресла отделно биха могли да имат своя микроклимат. На централния панел са разположени под управлението на микроклимата в автомобила и бутоните, с които се избира различния режим на движение на автомобила, а от страната на шофьора са разположени 3 бутона, с които реално се управлява трансмисията, включването на задна предавка, избирането на неутрална и директна. В този автомобил няма трансмисия, поради тази причина на задния ред седалки човек би могъл да се почувства много по-комфортно, защото има повече място за краката. Моделът разполага с абсолютно всички познати в модерното автомобилостроене системи за подпомагане на управлението, адаптивен круиз контрол, следене на линията от страна на автомобила и така нататък и така нататък. Важни характеристики също така са пряко свързани с неговата специфика. Например, на навигационната система се появяват обектите, където ние бихме могли да заредим нашия автомобил, за да продължим своето пътуване. Много важна информация е тази, че спрямо дизелов автомобил, който прави 25 000 км на година, ако ние правим 25 000 км с този електрически автомобил, бихме могли да пестим по 6 000 лева от разходите, които правим за гориво. Тъй като този автомобил е доста специфичен, е важна информацията, че неговата гаранция е 8 годишна или 160 000 км на пътя. Както повечето напълно електрически автомобили, Jaguar I-Pace също съвсем не е евтин продукт.
Цените в България започват от 155 000 лева, но след всички технологии, за които говорихме в предходните няколко минути, мисля, че това ниво е напълно приемливо. Минути са ви били интересни и бихте могли да харесате това видео и да станете абонат на нашия YouTube канал. А съвсем скоро ще бъдем с други интересни автомобили на нашия пазар.